В исторически план България е една от страните пионери в опознаването на космоса. Приноса на българската наука към космическите изследвания започва още през 50-те години на миналия век. През годините Българската телеграфна агенция активно отразява разработването на българска космическа апаратура и включването на страната ни наравно с други държави в различни проекти. През 1967 година България става един от съоснователите на програмата за космически изследвания на социалистическите страни – Интеркосмос. През 1972 година на борда на спътника Интеркосмос 3 тя за първи път извежда в космоса собствена апаратура и е официално регистрирана като 18-та космическа държава в света. През 1979 година България става шестата страна в света, която изпраща свой представител в космоса. Това е генерал-лейтенант Георги Иванов, който на 10 април участва в съвместен съветско-български полет на борда на Союз 33 под ръководството на командира Николай Рукавишников. Този полет превръща Георги Иванов в 92-я човек, летял в космическото пространство. Нов звезден час за България настъпва на 7 юни 1988 година, когато втория български космонавт, генерал-майор Александър Александров, лети на борда на космически кораб Союз ТМ-5, заедно с командира на полета Анатолий Соловьов и борд инженера Виктор Савиних. За да осигури менюто на своите космонавти, България става третата страна в света след Съединените американски щати и Русия, която започва да произвежда лиофилизирани храни. Българска е единствената в света космическа оранжерия Свет, създадена от старши научен сътрудник Таня Иванова. Тя е финансирана от НАСА и през 1990 година американският астронавт ожънва първата реколта българска пшеница от оранжерията. Свой дял имаме в международните проекти като Апекс, Интербол, Вега, Венера, Халеева комета и Фобос. Сред ярките български научни постижения са системите Дага-М и Спектър 15, експериментите от серията Пирин и Оператор, приборите Средец и Рецептор, програмата Интеркосмос България 1300 и други. На 24 август 1977 година, две години преди българин да полети в космоса, отказ от песента Излел е Делю Хайдутин, изпълнен от народната певица Валя Балканска, е изстреляна в космоса на борда на американската станция за космически изследвания Voyager. Новините на Българската телеграфна агенция отразяват и откриването на астрономически обсерватории в страната, които подпомагат науката и любителите на космоса в Стара Загора, Белоградчик и Варна. Интереса към космоса в България продължава и днес.